Малко е сложно за мен. Да. Първо трябва да преброиш колко квадратчета да направиш. Да си отбележиш последното и да свържеш първата с последната. Окей, давай. Ще се справиш. Very good. Някой друг идва. Някой друг идва. Те минават по улицата. Count. How many squares we have? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 squares. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето до тук. Чакай. До тук, до края. Ето тук, чак до края. Yes! 6. И чакай. И сега не нагоре, защото тук не продължава нагоре, а продължава малко така косо. Виждаш ли на 2 квадратчета? Here. Ето тук трябва да приключи. Така. Yes! And then we put a line from here to here. Yes. Very good. And we make those 2 squares. Внимавай, откъде ще започнеш? Сетих се. Добре. Точно така. Very good. Okay, one. Сега ето тук. Точно така. Yes, exactly. That's good. Okay, let's make 3 such squares. 1, 2, 3. Това. Чакай да го изправим. Това искаш ли? Да. Може малко да го изправиш. Ти го изправи. Айде от тук до края. Good. Добре. Let's make 1, 2, 3 squares. 1, 2, 3. Good. And a little one line here. Just this one. Ето виждаш ли тук как има една линейка? Ето тук ще направим същата. Виж, Кали, ето тук. Ето тук само. Една линейка. Ето насам. Като тази. Така. Добре. И после пак от тук до тук. From here to here. Добре. От тук обаче. От тук. Къде? От тук, където си приключила. Ето тук виж. Тук. Догоре. До където ти показва. Чакай да ги изпълня тези две. Добре, може и така. Good. And then we make... Yes, it's like a ship. Okay, and then we make 2 more squares. 1, 2. Good. Then there's one more line here. Чакай, че тази малко те затруднява, че тази тук линейка. And one more line here. И после я свързваш. Да. Нали? Let's connect. Не додолу, а до горната. Да. Down. Alright. And then we just need one little line here and one small there. Така. Yes, this is a nice ship. What is it? How? Ship. Ship. Is it a house? No. Is it a chair? No, ship. It's a ship, yes. Wow, very good.